Уважаеми зрители, след рубриката Отпечатъци, седмицата на екран продължава. Сега е време за политическа тема тук в студиото. Приветствам нашият гост. Добър вечер, казвам на Красимир Вълчев от политическа партия ГЕРБ. Здравейте, господин Вълчев. Благодаря ви, че отново сте в нашото студио. Винаги, когато имате възможност, сте отделял време за интервюта за телевизия Шумен, така че оценяваме всички този жест и това желание да коментирате и вие актуалните, важните въпроси, политическо-обществени тематики, защото наистина, колкото повече гласове се чуват, толкова по-добре предполагаме всичко за нашата аудитория. А пък трябва да ви кажа, че вие сте един от представителите на ГЕРБ, който най-често говори, включая в това, че не сте конкретно шуменски народен представител, макар че водихте много от листите през последните избори, така че наистина благодарности за това отделено време. Ами, в какъв период се намираме сега отново? Завърта се пак колелото, рулетката на изборите. По-различна ли ще е предстоящата кампания? Нека оттам да почнем нашия разговор, преди да изкоментираме с вас актуалните теми към днешна дата. Но все пак всичко е под така случващото се на 2 април, когато ще трябва да отидем до урните и да гласуваме. За съжаление, 2 години вече сме в политическа криза, която резултатира в това да не можем да произведем стабилно управление. Последиците от това са налице. Аз въпреки това, този песимизъм ми се иска да го съчетая с малко оптимизъм, че това, което се случи по време на последното Народно събрание, все пак е част от един път, от един процес, който трябваше да извървим. Не можахме да получим подкрепа за едно експертно правителство, но съм убеден, че това ще бъде формулата, около която евентуално ще се обедини следващото Народно събрание. Убеден съм, че нашите опоненти ще смекчат позициите и ще бъдат много по-склонни да преговарят и да застанат зад една обща формула. За съжаление, продължаваме сме заложници на поне две неща. Едното е местните избори. Коалицията между Продължаваме промяната и Демократична България е малко или много продиктувана от интереса им за съвместно явяване на общо на местните избори. Тя е едно признание, че сами не могат да победят ГЕРБ. Второто, което сме заложници, това е разделението, омразата, която посяха последните години, която посяхме, ако искате, за да ни се самоизключваме ние от това число. Всички сме част от това. За съжаление, политическия разговор е рядко се опитваме да бъдем откровени. Едните казват едната теза, другите казват другата теза. Ако ние бъдем изцяло обективни, може би пък няма да се чуе нашата теза. Но ето сега казвам, че всички малко или повече сме виновни, но факт е, че поведението на противопоставяне носеше политически дивиденти за част от политическите сили, ако не и за всички през последните години. Това обаче съм убеден, че няма да е така през следващите години и следващите месеци. Това щях да ви попитам в началото, както така започнахте вашата теза. Дали това противопоставяне не е нанесло наистина сериозни рани, щети в съответните политически формации? Ще намерите ли сили и така принципи, които да са основата на едно бъдещо съвместно управление? Длъжни сме да го направим. Виждаме, че доверието като цяло политическата система спада. Не можем постоянно да я караме на авариен режим със служебни правителства. Това, което аз видях, че служебните правителства, независимо, че са излъчени от президента, той е принципал, са по-отговорни, когато има действащо Народно събрание, когато ние им задаваме парламентарни въпроси, когато са под контрола на Народното събрание. В този смисъл е важно да има едно стабилно управление, което да носи отговорност за дългосрочните политики. Другия проблем на служебните правителства, ние не сме останали без правителства. Другия проблем е, че те не искат да поемат отговорно за дългосрочните задачи. Ми видяхме с бюджета какво се случи. Да, бюджета трябва да има мнозинство, което да носи отговорност както за разходните политики, за отделните сектори, така и за бюджета като цяло. За съжаление, последните години влязахме в лоша бюджетна ситуация, така да се изразя по-деликатно.
момента харчим на заем, това не може да продължи дълго време, може да продължи няколко години и почваме да плащаме все повече за лихви. Избрахме популистски бюджетни политики, които рано или късно не се връщат. Рано или късно едно общество, един човек, когато заема дългове, той трябва да си ги плаща. Най-големия проблем е инфлацията. Там имаме положителни сигнали, тя ще се забави, все още имаме висока инфлация. Но миналата година, когато ние предупреждавахме, че трябва да се действа спешно, решително, това не беше. Нашите предложения тогава не бяха чути. Има много фактори за инфлацията. Има, разбира се, външни фактори, но инфлацията в България е два пъти по-висока, отколкото в останалите европейски страни. Най-сериозните фактори са цените на енергоносителите, газ, горива и електроенергия. Миналата година, ако беше действано бързо с компенсациите, ако беше пресечено това, тогава имахме 16% инфлация, но при цените на производител тя беше 46%. Да. В момента тези цени на... Рано или късно инфлацията при цените на производител се отразява в крайните цени. Тоест, до едно време производителите задържат цените, защото конкуренцията, пазара е такава, но все пак те не могат да не плащат заплати, не могат да работят без печалба. Тоест, все още имаме една инерция в инфлацията, но това, което беше направено последните месеци, продължиха компенсациите за бизнеса. Ние имаме и от най-добрите схеми за компенсации на бизнеса. Да, но чисто икономически, така, как с компенсации може да се преодолее такъв процент инфлация? Ели е възможно това? Или не, това не, просто не наливаме вода цените в няма, цените няма да се върнат. Колело. Цените няма да се върнат назад, но поне няма да го има натиска да... То това е целта най-вече. Да, няма да го има натиска да продължава тази инфлация. По същия начин и газа, както виждате, цените бяха свалени. Uh-huh. Но все още черпим скъпия газ от Чирен, който беше зареден през лятото. За съжаление, това, което направиха предходното правителство, последното редовно правителство, все още се отразява върху инфлацията. Горивата, видяхте, паднаха вече с 70-80 стотинки, откакто правителството на Кирил Петков беше сменено. Ние имаме дерогацията за уралския неф и има условия още 20-30 стотинки да паднат горивата. Беше гласувана схемата за компенсации. Тоест, иззема се свърхпечалбата и се връща на потребителите. Тази ситуация е необичайна. По принцип, едно, да, икономика не може да функционира с компенсации. Беше необичайна, защото тези ръстове бяха шокове. Хубавото е, че България е нетен производител на енергия. Благодарение на въглищните централи и благодарение на АЕЦ Козлодуй, което ни позволи да компенсираме бизнеса, ако ни го бяхме направили. Стотици предприятия, в това число и тук в Шумен, в това число структуроопределящи щяха да са затворили, вероятно щяха да са изнесли дейността си от България, някои чуждестранни предприятия, инвеститори. Това щеше да е един колапс, който... Това щеше да е един колапс и затова беше много важно да се реагира своевременно, да се пресече инфлацията. Това оказвахме миналата година, точно по това време от парламентарната трибуна, края на 2021, началото на 2022 година, че трябва да се действа дарец по-бързо и решително. Те мутаха, баламосваха 3 месеца бизнеса. Най-накрая през юни месец регламентирахме схемите за удължаването на компенсацията за високите цени на електроенергията. Много неща не успя да направи предходното народно събрание заради краткия си живот, но все пак гласуваха се някои важни почти всички сектори. По отношение на хората с увреждания, по отношение на лечебните заведения, допълнителна субсидия, която ще позволи да си осигурят минималните възнаграждения на лекарите. Да, не успя да приеме бюджет предходното народно събрание, но това не е толкова лоша новина. Бюджет ще бъде прият, може би, още... Ще бъде внесен още през април месец, ще бъде прият през май. Както виждаме в средата на февруари, дори вече към края на месеца, въпреки липсата на яснота за бюджета такава категорична, и общините и ведомствата функционират, макар и в една по-особена ситуация. Така че да, не е чак толкова пагубно това. Едно от най-важните гласувания беше, може би, на 20 декември,
Тогава с крехко, но важно мнозинство, към което се присъедини Демократична България, ние, Движението за права и свободи, все пак наделя бюджетния разум, защото другия вариант беше всички да се наддаваме. Ако бяхме тръгнали да се наддаваме, за една година бяхме съсипали държавата. Имаше обаче и доста популистски, имаше поне две популистски партии в парламента, които не бяха готови да следват тази политика. Ако вярваме на социологията към днешна дата, кой знае какви разлики спрямо предходните избори не се очертават като резултати. Дали ГЕРБ ще е първата сила или новото обединение на Промяната и Демократична България ще вземе водачеството, но така или иначе няма да е с голяма разлика. Ще бъде ли способна политическата класа наистина да преодолее всички различия, че и принципно бързо да се обедини зад общите каузи, които нацията поставя на дневен ред? Не можем да преодолеем. Различни сме, представляваме различни части от обществото, но имаме базисни различия, да. Имаме и различия, които са не толкова важни, има и измислени различия. Не, което е напълно нормално, защото тя политиката не е еднопосочна улица, така или иначе. Но пък има ли компромиси, на които не сте готови? Да, разбира се, с геостратегическия ни избор. Не сме готови с бюджетната политика. Ние знаем, че ще щупим държавата. Ако и ние подходим популистски. Много ни се иска развитието, това число чрез бюджета, чрез всички други инструменти, разходите за развитие да останат основен приоритет. Това вече на следващото ниво. На първо ниво мисля, че ние имаме основите да направим една коалиция. Коалиция базирана на цивилизационния ни избор, на отношението ни към основните теми. Вече от тази нататък ще останат част от различията, по които ще се търсят компромисни решения. Това ли е? Например, ето магистрала Хемус трябва да се построи. Последните две години фактически ние намалихме разходите за развитие. Да се го кажем, миналата година бюджета приключи малко под 3% дефицит, защото почти нямаше никакво строителство и ремонт на пътища. И защото имаше висока инфлация от една страна, от друга страна бяха спестени част от разходите. Ако погледнете през бюджета на една община, на една публична организация, се вижда откъде са осигурени тези средства. Но факт е, че ние в момента продължаваме въпреки това. Въпреки, че пестим от развитие, продължаваме да харчим повече, отколкото можем да си позволим. Да, което в крайна сметка, ако продължи по този начин, както вие казахте, може да доведе до такива рискове с счупването на държавата. От една страна счупване, от друга страна ние двойно вземаме от бъдещето. От една страна заемаме дългове, от друга страна пестим от разходи за развитие. Ето там е дълга темата, особено с външния дълг, защото може би там ключови въпрос е при какви условия се взема тези външни заеми и дългове. Защото все чак повече толкова голям процент ни на външния дълг не е, за разлика от някои други западноевропейски държави. Той много бързо може да нарасне. Да. И ако сме плащали 500 милиона лихви предходни години, сега започваме да плащаме 1,5 милиарда, ще станат 2,5 милиарда. Заемите стават повече, за които плащаме лихви. Лихвите се покачват в момента на паричните пазари. Една разлика от 2 милиарда може да отиде за много други неща, вместо за лихви. А при нас мащабите не са чак такива, че да може да си позволяваме големи амплитуди. 2 милиарда на година ние можем да оправим магистрала, да довършим магистрала Хемус. И виждате, навсякъде си има потребности. Всеки един град мога да ви посоча редица потребности. Вие казахте, че макар и формално да не съм бил народен представител от Шумен. И винаги сте го заявявали, да, този афинитет. Аз се чувствам като такъв, защото бидейки 4 пъти кандидат от тук, съм ангажиран с Шумен. Това число и с инфраструктурните проблеми, които трябва да се решат, които трябва да се обезпечат. Когато е имало
разглеждане на бюджет или на актуализация. Ние заедно с колегите, другите колеги от Шумен сме правили предложение. Така че ще продължим да бъдем ангажирани с това, но то не е само Шумен, във всяка една част на България, всеки един град, село, община има нужда от много неща, които трябва да се правят. А в този ред на мисли, съобразно последното ви сказване, няма сега да ви питам за предстоящите листи и дали отново ще поведете водачеството на ГЕРБ СДС в Шумен, защото има още време до старта на предизборната кампания, може би около 2 седмици, така че ще имаме поводи отново да коментираме тази тема. Но пък, що се отнася наистина до бъдещето на България и това, което споменахте преди малко, какво е в личен план да си част от политическата класа, при положение, че в момента тя е, може би, наистина една от най-нехаресваните, една от тези, които имат най-малко доверие от обществото. Как в такава ситуация намирате сили и чисто дори като партийна политика и в личен план да продължавате да изваждате на дневен ред приоритетите и да обяснявате на обществото какво ще се направи, защо трябва да се прави, за да се подобри ситуацията? Какво означава това за един човек? Зависимо от каква позиция, защото ви казвате в политиката, но в политиката има различни позиции. Разбира се, в някой човек може да направи далеч повече градивни, смислени неща. Един кмет, един министър правят, имат най-много инструменти да направят най-много градивни неща. Един народен представител по-малко, но все пак това, което ние сме убедени, че трябва да правим, е това, което правихме последните месеци, последните години. От една страна всичко, което е свързано с геополитическия ни избор. От друга страна това, което е свързано с бюджета. Бюджета е солиден инструмент. Във всяка една сфера могат да се направят. Ето, миналата година направихме предложение за нарастване на средствата за образование. То се прие. За мен това е като лична мисия. От друга страна, един човек сам в Народното събрание не може да направи нищо. Затова сме в парламентарни групи. Като парламентарна група направихме, смея да твърдя, много неща, които бяха важни. Други не успяхме да направим. Комисията по образование, ще ви дам пример. Там в последното Народно събрание аз бях председател. Не сме внасяли законопроекти. Защо? Защото първо решихме да ги обсъдим, да намерим общите решения, по които може да имаме относителен консенсус. И се видя, че по голяма част от темите, които искаме да променим, да направим предложения за промени, имаме такова общо виждане. Не просто да внесем предложения, които след това да бъдат обсъдени, а първо да ги обсъдим, да ги внесем заедно, защото и образованието е такава тема, която трябва да търсим консенсус, която не трябва да разделя. Ще продължим по същия начин да работим следващото Народно събрание. Така че всеки един от нас може да осмисли пребиваването си в политиката с малко или повече смислени, градивни неща. Разбира се, искани са да са много повече. Факт е усещането, особено при един такъв кратък мандат на Народното събрание, факт е, че усещането е, че не сме успели да се справим. Най-малко с основното да излъчим правителство и да ни се прекрати мандата на това Народно събрание, но въпреки това мисля, че можем да изпълним част от ангажиментите си и го направихме, когато... А предстои в развитие да разберем как ще се случат нещата в близко бъдеще. В този ред на мисли очаквате ли повече български граждани да гласуват доверие на политиците на 2 април? Защото видяхме най-рекордно ниска активност на предходните избори. Задълбочаването на политическата криза по-скоро не вещае такива очаквания. Всъщност това е основното притеснение. Ниската избирателна активност. Убеден съм обаче, че след следващите избори ще направим крачка за преодоляването и може би от една страна трябваше да се мине по този път. Ще бъде наистина жалко, ако не успеем след следващите избори
да намерим формулата. Пак казвам, формулата е тази. В момента нямаме условия за чисто коалиционно правителство, но трябва да се обединим около по-скоро експертно-техническа формула с основните, с станалите политически сили, които поддържат. Такава формула би ли имала срок на годност от пълен 4 годишен мандат? Как мислите? Да. Добре. Благодаря, господин Вълчев, за това участие в предаването. Още много незададени въпроси, но надявам се отново ще имаме възможност с вас да ги коментираме и да чуем вашата теза по тях. Успех и наистина доскоро. Не само в студиото на телевизия Шуме. Благодаря. Това бе Красимир Вълчев в предаването. Останете сега с интервю с директорът на Националната библиотека. Красимира Александрова е от Шумен и вече дълги години управлява най-голямата книгохранителница в България. За тези от вас, които я познават, добре знаете, че тя започна своя професионален път от Шуменската регионална библиотека, където бе директор доста време, а съвсем наскоро бе в родният град, за да посети една изложба на нейният баща, която бе подредена в читалище Напредък. За приоритетите в работата, за развитието на Националната библиотека, вижте сега интервюто на колегата Станчо Пенчев с Красимира Александрова. Чухме за няколко големи инициативи на Националната библиотека. Разкажете ни нещо повече за тях. Бих акцентирала върху две от значимите прояви, които са свързани с национална програма, която е под патронажа на президента на републиката. Първата от тях е свързана с 150 години от гибелта на Апостола. Тези дни февруарски започнаха проявите с множество изложби. На 16 февруари в Националната библиотека беше открита изложба «Аз съм Левски», която ще бъде експонирана до 10 март и може да бъде видяна от всеки посетител. Включени са около 100 документа, които се съхраняват в Български исторически архив и в отдел «Османски сбирки». Емблематични документи, които разказват както за живота и делото на Левски, така и документи вече от Османския архив, които дават информация за делото, за протоколите на турското правителство по това време, за съда и за съжаление, нали, документа, който е свързан с решението за обесването на Левски. Акцент в изложбата при в деня на откриването беше изнасянето на тефтерчето на Левски. Само за 4 часа в Националната библиотека влязоха над 2000 души, за да се поклонят пред тази национална реликва. И след това тефтерчето отново беше прибрано в трезора на БНБ. Там се съхраняват 3 от познатите и досега известни тефтерчета, това са на Левски, както казах, на Ботев и на Раковски. Според мнение на историците, всички членове на Българския революционен комитет са били длъжни да водят такива бележници, тефтери, в които да изписват какво правят, ако ще и финансов, като вид финансов документ, но на този етап са непознати само тези 3, които ние пазим. Често ме питат защо толкова рядко и толкова закратко изнасяме тефтерчето на Левски. Мога само да потвърдя това, че в момента то е в добро физическо състояние, но за да бъде така, то трябва да се съхранява при специални условия, които са свързани с фактори на външното въздействие, температура, влажност, светлина и разбира се, хартията, на която е написано това тефтерче, независимо от всички реставрационни методи, които ние сме прилагали за укрепване, тя е изключително тънка, с много висока киселинност. Освен това е писано с молив и всъщност пряката светлина оказва много негативно въздействие. Точно по тази причина ние решихме още от 2016 година, дигитализирахме тефтерчето, то беше с подобрен контраст на изображението на текста
и в този електронен вариант то може да бъде видяно както през сайта на Националната библиотека с QR-кода, който е допълнено, може да се отвори през мобилно устройство, така че това е добър начин от моя гледна точка да се популяризира нашето книжовно наследство. И самия факт, че това е правилен подход, доказва потребността от това тефтерче и сега през настоящата 23-та година ще направим нов тираж за трети пореден път. Следващата инициатива, която също е важна за национално значение, е отбелязване на 80 години от спасяването на българските евреи. Това е един принос, който световната общност е признала, и в тази връзка подготвяме поредица от инициативи, наред с изложба, отново от документи, които се съхраняват в Националната библиотека, заедно с еврейската общност. Ние ще пресъздадем празника по Рим. Подготвяме, това е един много красив, светъл и жизнерадостен празник, който ще бъде подготвен от деца от еврейското училище. Много са инициативите и тъй като това интервю е за Шуменската телевизия, аз с удоволствие бих съдействала тези изложби да гостуват или в регионалната библиотека, или в читалищна библиотека, за да могат да бъдат видяни и от шуменци, защото вярвам, че интересът ще бъде голям. Левски е в нас, ако трябва да се върна на първата тема. И всеки от нас, разглеждайки дадена изложба, той открива нещо лично за себе си. Затова е лично преживяването и трябва да бъдат посещавани от такива събития. Уважаеми зрители, сега продължаваме на тема, свързана с проблеми в драматично-куклен театър Васил Друмев. В телевизия Шумен следим ситуацията там още от есента на миналата година, когато за първи път бяхме сигнализирани за проблеми, свързани с начина на управление, който налага новия директор Илия Виделинов. Появяваха се много сигнали за това, че вследствие на неговото управление много хора са принудени да напуснат своите работни места, че нивото в театър буквално се сгромолясва. И ето, че той тогава дори бе на предаване тук в Шумен, в обедната почивка в телевизия Шумен, в което отрече тези обвинения, но темата продължи своето развитие, като се стигне до миналата седмица, когато нови обвинения по негов адрес за начина на управление. Оказа се, че около 30 души са напуснали театъра. В Шумен бе и председателят на Съюза на българските артисти Христо Мутавчиев, който сигнализира местният общински съвет и кметският екип за проблемите в театъра. Темата там предстои развитие, но на колене ли е Шуменският театър? Каква е ситуацията? Без на този етап да имаме 100% коментар от ръководството на театъра, вижте разширен репортаж на колегата Гена Генева, която работи по темата. Над 30 служители са напуснали Шуменския театър Васил Друмев под натиск. За това сигнализираха вече бивши служители на културната институция. По време на заседание на Постоянната комисия по култура Стефани Лечева представи факти, непознати на обществеността. За 9 месеца бяха прекратени договорите на 32 човека. Предстоят още 2 договора. Разбира се, там има някакви колебания от страна на хората. Не знам точно какво ще стане. Разбира се, всичко юридически е по закона, но всеки конкретен случай, разгледан в детайли, като ви уверявам, че аз за всеки конкретен случай, където е трябвало, сколкото може, примерно, за да не стане така, че човека пък съвсем да не получи обезщетение или други неща, аз съм запозната. Самото мое уволнение, което ще коментирам само по посока на това, че бях поставена точно в същата ситуация, в която повечето от колегите ми. Тоест да се съглася взаимно да напуснем. След като не се съгласих, бях уволнена. В нарушение на колективния трудов договор, подписан с настоящия директор и съюзното ръководство, и съюзната организация, която представлявам, както казах, 45 човека, бях изолирана още с идването на директора от всичко, като имахме само първи две срещи, от които беше казано,
че ще се направят промени в щата на театъра, което всеки директор има право да направи. Като ми се изреди още тогава, че трябва да се ликвидира Сдружение Нова българска драма, защото неговия председател там, не знам си, аз ще избягвам да говоря с имена и да говоря с неща, които просто съм чула, защото предстоят на доказване и да не стане така, че нали, не съм казала нещо точно, но така беше, казано ми беше, кои ще бъдат уволнени. Проблем се създава и заради това, че ново дружество ще организира фестивала Друмеви театрални празници, а не Сдружение Нова българска драма, което е в процес на ликвидация. С разформироването на Сдружение Нова българска драма и инициирането на ново сдружение, което се казва Друмеви театрални празници, по инициатива на настоящото ръководство, с изключение този път на представители на общината, доколкото разбирам, както е било до сега според традицията, т.е. общинската власт няма никакъв представител в новото сдружение, този фестивал отпада от методиката. Заради така несъгласуваното и недобре юридически обосновано трансформация от старото към новото. По този повод в Шумен беше и председателят на Съюза на артистите Христо Мотавчиев. Тук съм по молба на нашия председател на Съюзното ни дружество в театъра Шумен, Стефани Лечева, и сигнали, които стигнаха до нас за нарушение в дейността на театъра и, как го нарека, по-меко казвам, неправомерни уволнения на почти 31 човека от театъра в Шумен и от града. Хора, които живеят около града. Нещо, което за мен е обезпокояващо, нещо, което за мен е изключително притеснително, защото аз виждам как от един от най-хубавите театри в цяла България и така театрите, които бяха с най-добър имидж в цялата театрална рамка на България, виждам как този театър бавно и постепенно се обезличава и се води до фалит. Кога знам, естествено, културата провежда своите проверки, очакват се да излязат становища и докладите на ревизионните комисии и да се вземе решение какво се случва тук нататък. Но това е работа на Министерството на културата. Ръководството на Шуменския театър Васил Друмев изпрати писмо до медиите, в което се казва, че директорът Илия Виделинов е в болнични. Театъра за сега запазва правото си на отговор. Това, което е изнесено там, не са точно факти, а твърдения, и за да не стане едните казали едно, другите казали друго, третите казали трето, ние предпочитаме да изчакаме официалния резултат от проверката, която правят в Министерство на културата, за да можем вече наистина с факти да кажем каква е ситуацията. От Министерството на културата потвърдиха след запитване на телевизия Шумен, че се извършва проверка на драматично кукления театър. В ведомството са постъпили сигнали срещу ръководството на театъра, а в проверката има и планов характер. В резултат на нея ще бъде изготвен доклад до министъра на културата. Ще бъдат направени съответните констатации и препоръки.